Здравейте хора, днес ще снимаме видео с един мой приятел, казва се Краси. Здравейте, днес ще раззнаваме нов сезон с това брате. Той аз играл, ама аз не. Това ще ме петата игра. Както виждате в Battle Pass, аз съм малко обеднял с Xbox. Също така и той ще снима видео в неговия канал. Канала му ще го видите в заглавието, в описанията ще го видите и ще видите името на моя канал в неговите описания. И да. Нека започваме. Сега ще ви разкажем за сезона. Главно да, ще разказваме за сезона. Също така после можем да играем ранкет. Ние сме, аз съм Голд, защото от една игра и той е Голд също. И аз съм от една игра. С един кил. Стига 730%. Не. Може да видите... Да знаете, днеска почна сезона, смисъл почна днеска в 5 през нощта. Смисъл, да. И ние да. Сега ще снимаме видео вечерта. Не го играем. Не го играем от 5. Не сме толкова разбирани. Ако се чудите защо играя с скин от Battle Pass, защото просто искам да го видя. Иначе аз не играя с скинове от Battle Pass, аз играя с tryhard скинове. Не знам защо аз нямам wallpaper, в момента бях на нормалния на Fortnite, аз си бях сложил един, ама той не ми се сейвнал. Хора, ако искате още видеа на Fortnite, лайкнете, оставете един, абонирайте се за канала и оставете един лайк. Също така се абонирайте и за канала на Краси. Ще има на един на друг каналите в описанието, в описанието. Също. Ще скачаме на новите локации, да знаете. Аре първо при Зевс. Тук, значи това е Олимп при Зевс. Тук е Арис. Тук е Арис. Тук е Хадес. Тук е Цербера, скина с който аз играя. Целта ли е да вземем Виктория Брелта, защото ние да сме направили Виктори или да сме играли дълго? Ние игра... Да. Да, той играл преди малко, аз съм 10 лева, защото играх Crazy, а не Battle Royale. Толкова. И не съм направил Виктори, въпреки че трябваше. Ако се чуете в края на тази правила, играх с един приятел, един Гашка, и имахме и се слуша на 100 точки. И буквално беше готина само че ако... Краси, аз имам лила, не знам кой го, аз имам лила в райфъл, лила помпа и криле. Убих един. Още един. Дет. Той не успя да стане елит. Много бъки. Да, защото играе с ботове. С едни приятели, които са слаби. Хора, контролера ми спря. Не се очудвайте. Хора, извинете, че контролера ми спря. Просто забравих да си го зареда. Извинете за което.
Следващата игра ще скочим сигурно на Хадес. И да, ще видим. В смисъл ще скачаме на новите локации, за да ви показваме и новите оръжия. Сега ще ви покажа всичко ново. Аз имам райфъла, както видяхте, ето как стреля. Ето помпата, тя има 3 патрона, презарежда се бързо. Ето това са крилете, хора, значи натискате бутона, с който стреляте и летите. И се управлява. Може да доджвате, Чакай, сега ще ви покажа как да доджвате. Ето крилете как може да доджвате. Както сте във въздуха, просто натискате... тук е значи, може да се буствате, може да се доджвате с R1 и R2, ако играете от контролната, ако не с бутоните, които сменяте лута, ето така се доджвате наляво и дясно. Също така може да буствате и да се качвате по-нависоко. За да паднете, може да просто така да слезете. Също така може с тия криле да правите ето това, което според мен е доста добро. С бутона за прицелване натискате го и правите оп и да. Това са за новите криле. Всичко новото. Сега ще се опитаме да убием Зевс. Само да убия този човек. Той има лилаво SMG, което аз ще взема, защото е ново. Хора, ето го новото SMG. Е така стреля. Значи хора скочиха първо при Зевс, защото той е главата. Може да се каже, че е той е най-значимия в боговете, той командва всички, той е нещо като... Той е най-силния и тук той има 20 живота. Не е най-силният точно, ама да. Най-силният бог в света. Е така, климата има 20 живота, боговете не са като мен, са 24/7. Да, само Зевс има 2 живота, другите трябва да убиеш първо войниците, вълците, трябва да убие войниците. 290. Почва. О, не, зоната, фак. Аз може и да умра от зона. Краси, аз ще взема този път медальона, защото да. Краси, аз умрях! Краси, убий го. Бързо! Бързо ревайвни ме и после ще показваме. Краси, дай да покажа светкавицата на видеото. Първо дай да покажа. Аз не мога да... Сега ще видите и от двамата светкавицата ще ви я тестваме. Нищо, че си изхъбим, няма смисъл. По-добре да я тестваме. Чакай да я тествам, бе. Първо ти, после аз. Така. Вижте какво прави светкавицата. Стойте само да отидем. Така, светкавицата. Натискате бутона за стреляне, прицелвате се към човека с прицел и правите това. Ето сега той ще ми покаже. Изхъби и двете, няма смисъл. Ела да изхъбиш и двете. Да. Ето, за сега ще направя малко тур на райфъла. Тя е малко страшко. Мисля, че да знаете, хора има бункери. Да, има бункери. Значи, оръжията, които са се запазили от миналия сезон, сега ще ви ги кажа. Значи, за... 116 на човек, бие се с човек. О, двама са, имат криле. Краси, елай ти да вземеш крилете да покажеш на твоята камера. Единият дето Тоби да влезе в крилете, Краси помощ.
На малко е. Просто това ме разправи. Добре, значи е кухи. Къде е? Ревни ме. Аз го усетих. Ревни ме, че зоната идва, моля те. Ай, верно. А къде е другия? Къде го била на другия? Те имат криле, да, един имаш. О, бързо, бързо, бързо. Не. 3, 2, 1. Айде! Айде, не си тръгна. А! Човек, Бягай! ето. Хора, аз се избягам. Ще го оставя. Значи, трябва да казвам, оръжията, които са останали от миналия сезон са Hammer Shotgun, Amy Seara, не скара другия, Thunderburst SMG и Thunderburst SMG-то и това са. Мисля, че само това оръжията са. И снайпера. Снайпера не е добър. Ето го това. Всичко друго, което не чухте, са го махнали. Всичко друго, което не чухте от оръжията, които споменах, не е в играта. Ето го снайпера, аз съм в момента с него. Аз си го взех да трайта. Къде е това? Къде са му силите? Не? Ето, цъкате по това да стрелят и бра силите. Също така, да знаете хора, може босовете от миналия път са ги махнали, добавиха тия, вече има само 4 медальона, а не 5 като миналия сезон. О, снайпаха ме красиво. Аз докато си обяснявам и си пия Big Shield и мен ми набиха 116. Ето го там. Падна ми се лилав снайпер. Аз се отоня другия. Аз ще го взема. Не, аз имам също, ама... Не е без скоп. И този е без скоп. А мой е с скоп, ама това втория, дето също се едно пак е без скоп. Сеща се. Ей, ти с те знаеш. Айде, стига стрелете, бе. Да дам гласна мълния. А те са с мълния, какво говориш? Не, истински човек да ти гласна мълния. Еди, ръжка. Ей! О-хо-хо-хо! Какви са тия, бе? Те са много добри за нормален батър, бе. О, те в Battle Royale са по принцип много добри. What the? Не пак не в началото. 116? 116 на то, дете се опитваше да го оцелиш. Дед, краси! Другия ме уби. Давай, ръшни го, убий го и ме ревени. Аз го убих един. Хилна се с нещо, не знам с какво. О, моят човек имаше Зевс. Аз си го убих. И златно SMG имаше моят човек. А, не, това е златен райфъл. Краси, моля те, ревни ме. Ревни ме. Трябва да ме ревнеш, бързо. Имаш ли криле? Бягаме. Буст! С бутона, който спринтваш. Моите обаче свършиха почти. Ама аз имам много добър лут. Имам Зевс. Е, така като се прицелите, като цъкнете бутона за прицелване, просто тията надолу. Я кажи как да доджваш. Ако знаеш как. С R1 и R2. С тия дет си движиш. Дето летни и покажи. С тия дет си сменяш оръжията. Скачаме и да държате примерно на дясно. Значи, Аре, тия да ги убием, дет ни стреляха. Те са с медалона. С 2 медалона. О, вау, рад, не успях да го оцеля. Не, той не е човек. Не успях да оцеля варелчета да те хилват.
Топ 10 хора, ако направим първото Виктори на видео, ще е много. Ще е много. Да. Тя тези път, ако не пишеш. Кутията на Пандора е във водата. Не, значи ако не съм аз. Но най-едно където се допукат. Също така, ако влезете в зелената ръка, ви се появяват 3 скелечета. Да натискате два пъти скок и се дашвате. Ето ще ви покажа. Ето, значи, влизате. Ако се чудите защо скачам на високо, ако се чудите, сега ще ви обясня всеки медалон какво прави. Значи, медалона на Зевс ти дава да спритваш повече и да скачаш по-нависоко, както виждате. Медалона на Арес, дето ето тук в Броулърс това, ви дава далечните оръжия да бият повече демидж. Медалона на Цербера ви дава да имате безкрайни скелечетата, така да се бусвате. И медалона на Хадес, не се разбира много добре какво прави. Някакво софон. Не, той ме стая, аз не го. Да му пусна ли Зеус? Е тука, някъде. Мула! Ето го тук. Тук е. Дед! Убий го с Зевс! Не ми вземи коронаката, моля те. Значи ми дай митик помпата. Няма митик помпа. Това е митик. Има, трябва да има. Дай ми медалон, аз нямам медалон, бе. What the fuck, имаш 3 медалона. Дай ми митик помпата. Аз нямам митик помпа. То трябваше да има митик помпа. Може ли митик медалон? Взе ли митик помпата? Нямам митик помпа, бе. Нямам си я помпа, митик скара, зато си я снайпера. Защо ми взе коронката? Аз убих този си коронката. Не, наистина аз го убих с Зевс. Краси! Ще гледам видеото и ще ти кажа. Не, буквално ти уби този и те се ревайваха и аз го убих. И коронката се пусна от човека, който аз убих. Ако ни останат двама, ще ми дропнеш коронката, моля те. Знаеш ли какво ще направя? Коронката за колко секунди си бяла? Дропни я, никой да не я има. Точно! Това ще питам. Аз си оставих Зевса! Толкова съм зле. Мен ми трябва Зевс. Още 4 отбора. Тази продава ли лава помпа? Помниш ли къде е това на Зевс да се върна да си го взема? Да, някъде. Сега не питаме за такива неща. Аз се помня. Абе, хора, напишете коментар как се писа, защото на нас на мене в момента 24 човека, ако са ми се зарезки. Надолка. Ако хита... Добре, аз си загубих Зевс. Хора, аз имам 3 медалона. Можем да съберем 4-те макс медалона, обаче той е в зона на Арес. Медалона, за жалост. И двамата имаме 6 кило, остават ни двама. Хора, първо Виктори. За сезона на видео. Добре, това беше фантастика. Това е фантастика. Чак сега вие във Виктория Брелата. Ето. Виктория Брелата. Директно я куипваме и двамата, защото е много яка. Да ме много кефи. Ето я, хора. Ето.
Ето я Виктория Брелата. Слагам я. Мене ме заредил. Ама полицейски мъж. Виктория Брелата до Олимпиано. Да. Давай ради втора игра. Така, ето сега само. Тя е чена за време. Целта ни е... Не знам каква е целта. Просто трябва да играем в новия сезон. И след малко може би ще играем ранкет. Няма да играем креатив, да знаете. Да, след тази игра сигурно ще направя машина на ранкет и сигурно може да решите. Нещо. Също така хора можем да направим видео на Brawl Stars. Двамата. Днеска, ако искате, да гледате в TikTok как ми вдигна 732%, да ми напишете... Ти си го качил ли? Мене ми дигна 780. И ако искате да го гледате, напишете просто в TikTok, отивате и пишете JRI, Черна Нинджа България и ще ви излезе една кучица с Fortnite. Роджери. Роджери и там. И просто погледнете 730, Мен ми дигна 780% от първа игра, дето умрях от спауна и просто умрях и ми дигна. Защото ме уби човек, който е голд. Някакъв ми пише коментар, ай, дай from spawn, I got 827% и е умрял от спаун и ми се смее. Хора, ние се пробвахме да направим Виктори, играхме срещу някакви много добри и не успяхме. Сега първата игра направихме Виктори. Сега скачаме в Хадес, при Хадес. Сега, пичове... Край сега ще вземем медалона да разбера какво прави, се опитам. Ако искате да направим видео как да си сложите wallpaper, да си приличи телефона и си го сложите както на мене. Да питате каква тази снимка, просто след да гледате нещата, защото си беше много. Аз съм вече с чилата. Къде? На wallpaper. Аз съм Какъв wallpaper? не знаеш какво е wallpaper? На телефона или в YouTube говориш? Не, на PlayStation. Те просто даже не е възможно. Аз искам да обяснявам на други. Той човек, с който играе на едно. Край сега си загубих короната. Що? Защото ще ме убият. Моля те, помогни ми. Той да ти стреляше май. Моля те. Ала? Какво се пиеш? Снайпваме. Знаеш ли? Има снайпа. Май този е добър снайпер. Трябваше да направя. По-скоро ти защото аз нямам как да. Ела? Хора, не мога да го снайпна. Ела при мен ме работиш. Цела бързо! Не мога да няма как. Ето спатва. О, има това. Синика мод. Аз. Ела. Вижте как ми лъгна. 105 на това дете снайпна по-рано. Тука.
Имаш ли патрони за снайпер? При мен двама. Аз тръгвам заята, бе! Едно? Аз съм най-китивен. Просто райфъл, скачка. О, господи, повеликател! Зевс. При мен е про. Приятеля на този, дето ти уби. И ми ползва Зевс. Помощ! На 20. Умрях. Ето го. Ела ме ревнеш, моля те, изкрил съм се в една дупка. Краси, аз те ревнах. Сега ще пусна Зевс. Един буш е той. Безплатния буш, дето беше. Ей, ме кемпи отгоре. Тук кемпи. Ела ме ревнеш. Има ли Зевс той? Дай го взема. Трябва да взема Зевс. Може ли патрони, че имам един за снайпер? Два за снайпер имам. Моя! Дет, че ти имаш доста килове. Дай Зевс. За снайпер. Ела в Оберифис. Ела в Оберифис. Стой малко. Ела, аз имам 7. Уф, чакай. Аре да биеме... Той. Още има хора. Не, няма. Крак! Или... Как ми го стилна? Оф, колко хора, бе! Оф, дай да го ходим да го биеме това. Тук има 200... Не, да ходим да бием боса. Крила, краси! Аре, бързо, че идва зоната! Той не е спаунат. А, къде е?
Краси, идвай да го бием. Идвай да го бием. Спалвам го. На мен ми спира видео. Аз няма го бием. Аз много не ударих с Краси, аз умрях. аз това не съм. Ела, моля те. Чакай, ти ще умреш, ама си сигурен. Не, Краси, трябва да ме дигнеш. Затова трябваше да си при мен. Ма не беше ниска да ти е. Офа, не бягаме. Спира видеото. Мен не ми е спряло. Хора мислят, че след тази игра ще приключва видеото аз. И той вече го приключи. Така че, ако искате да гледате видеото до там, дето е и продължението до където е стигнал, ще го гледате в моя канал. Ако искат да гледат Грейси и Снап, защото това да гледат това. Това ти го гледа беше, защото беше Снап. Айде го направихме. Ето, да. Крас, тук има хора с медалонъчни. Те са с митик бомбата. Не, ходи на влака, всъщност. Трябва би хил. Не, я ти ходи на там, аз ще дойда. Ходи на там, ти ходи към тях. Аз идвам с само съм бандажна. Аз съм тук, аз кацах на него. Той е с корона, пич. Моля? Той ме лашотна. Еми хора, това е от видеото. Дано да ви е харесало. Абонирайте се и за двата канала. И да, очаквайте още видеа. Чао!